Здравейте хора, добре са дошли в това видео, където ще отваряме стардропове и кутии. Буквално ще съединя и двете неща. Сега отиваме да отваряме кутиите и се надяваме да ни се падне нещо голямо от кутиите. От стардроповете, да бъда честен, не очаквам нещо голямо. И да хора, да отиваме сега в боксовете да ги отваряме. Аз буквално правя unboxing плюс стардроп unboxing, така ако мога да го кажа. Тук си имаме фри кутия. Между другото, тази фри кутия ми се падна макс буквално и доста много се ядосах, защото трябваше на видео да се падне, но няма нищо. Сега да отваряме кутийките. О, ето свети. Какъв герой ли ще е това, караоке? Вече първи герой. А още не сме стигнали до стардроповете, но както ви казах, там не очаквам нещо голямо. Сега тези. А, 4. Май 4 трябваше да даде от Big Box. Просто тук е странно. Така. Колко станаха? 1, 2, 3. Чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 Big Box и 1 Мегабокс. Айде бе! Няма ли да светка? Айде! Четири, айде! Не. Останах още 2 Big Box. О, леле, човек! Сега ако нищо не се падне от Мегабокса, ще изтрия, няма да си правя. Няма да изтрия, но ще се ядосам супер много. Ай, 6! Yes, бе! Айде! Окей, какво ли ще е това? Айде! Защо? Защо? Не, какво направих? Защо ги апгрейдвам? Не, човек. Не ми карал, окей, карал получихме. О, само Пени и другото вече си е. Но много хубаво за отваряне. Сега да отиваме при стардроповете. Ето ни в първият акаунт, който не съм събрал толкова много големи неща. Имаме Legendary Drop. Окей. Тук горе какво? Окей. Добре, това стардроп просто да го отворим. Rare. За нищо не става така. Сега отворим и тези неща. Да вземате обукуци. Така. Ако искате още такива видеа с стардроп опенинг и какво направих и бокс опенинг, лайкнете това видео, митик. Окей, гачит, браво. What? Това не го разбрах. Отворих 2 стардропа едновременно. Колко станаха, бе? Окей, 13 стардропа. Майко, отворих 2 едновременно, това никога не ми се е случило. Айде бе. Окей, епик. Ай митик. Не бе. Скам! Айде бе, човек. Айде, дай нещо голямо. Митик и легендари. Не, човек. Двата последни стардропове. И нищо. Сега ще отворим
хиперчанж. Чакай, имаме и горе, да, забравих. Сега да отворим и тя. Така, митик. Имаме гарантиран митик. И който ни се падна пин. Оф, майко. Айде. Добре, сега вече ще отворим хиперченджа и Legendary Star Drop Opening. Какъв хиперченж ще ми даде? Що за би? Окей, Рос. И сега Legendary Star Drop. Хора. Айде, герой, моля те, герой! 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 Пада ни се Ханк! Окей, това не го очаквах! Помислих, че от стар троповете няма да отворим нито един герой, а ни се пада Ханк. Добре. Доволен съм, окей. О, добре бе. Имаме Ханк. Супер, човече. Добре, да отиваме сега в последният акаунт, който съм събрал прекалено много неща. И ето ни в главният ми акаунт, който имаме буквално целият Brawl Pass. И тук е един бонус Star Drop. Тук имаме Legendary Star Drop, както знаете. Също и в Brawl Pass имам Legendary Star Drop. И да, добре, трябва нека да ги вземем просто. Да започваме. 1000 блинк. Пин. Окей, сега ще вземем и котката, човек. Поредният легендарен герой. О, не, не стигат. Не стигат. Или стигат? Стигат ли? Човек, май не стигат. Не стигат! Не стигат кредитите за котката. Взимаме, хора. 50 джема са нищо. Вижте буквално колко имаме. Значи, буквално имаме и Legendary герой в този акаунт. Колко стар дропа са? 27 стар дропа. Добре, да започваме сега с отварянето. Нищо. Айде. Епик. То епик ще ни се падне или нещо. Отваряме бързо. Без да знаем какво ни очаква. Епик. Айде бе, човек. Бате, забрах целият Brawl Pass. Трябва да си получа от стар дроповете един герой буквално. Защото ние буквално имаме два гарантирани герои. Така. Айде бе, брато, епик. Защо не стана на митик, бе? Отново, не. Хубавото е, че имаме два Legendary Star Drop в този акаунт. От много нищо. Аз сме почти до края. Епик. О! Скин! Добре, пада ни се Гоблин Карл. Това малко ме поуплаши, честно казвам. Помислих, че е герой. Но и скина не е зле. Митик!
Не бе. Епик. И този бонус стардроп. Епик. Окей. Добре. Сега идват големите неща. Видим хиперченджа. На кой герой? Джаки. Добре. Сега легендари стар дроповете. Първият легендари стар дроп. И ни се пада ни се скин. Падна ни се скин от Броуп. О, окей, добре. Добре. Сега другият легендари стар дроп. И от тук получаваме ПСЖ Шели! От тук получаваме ПСЖ Шели. Добре. Това е брутално. Доволен съм. Доста добри скинове. Но за жалост не получихме герой. Добре. Чакай 1000. Не. Няма смисъл да вземам тези 1000 кредита, защото без това няма да стигнат. По-добре да си берем тук един герой. Кой ли да е Маси? Четем тук. Просто се знае, че взимаме Лари. Или сега най-голямото нещо. Имаме котката. Това беше от днескашният епизод. Вече имам 60 броуъра. Получихме Лари и котката. Добре. Много съм доволен от днескашното видео. Надявам се, че и вие сте го харесали. Ако е така, дайте по един лайк и се абонирайте за канала. От мен, чао!